Не съм получил становище, но ако има такова становище от прокуратурата, считам, че контролният орган, който упражнява контрол върху този тип разрешение строеж първа, втора и трета категория, са дирекция национален строителен контрол. Разрешенията за строеж са публични, качени са на сайта на направление архитектура и градоустройство. От повече от 3 години работи една интерактивна карта и може да проверите всички разрешенията за строеж, на чие име са издадени. В крайна сметка, аз при мен постъпват документи със собственост с конкретни възложители. Така че дали има разрешително? Всички строежи в София имат разрешение за строеж. В София незаконните строежи се премахват. Валидността ние коментирам. Мисля, че многократно сме издавали на този въпрос отговори.